Нищо не се чува. Така ли? Река Струма. Много хубаво място открихме. Само за риболов. Само за риболов. Уникално. Ходим някой път да го пробваме. 100%. Тук видяхме самолетчета и са много красиви. Не знаем дали са истински, но според нас са истински. Крайната ни спирка е храм Свети Георги. Поради забраната няма да снимаме. Хора, ако имате път на тука, не дейте да спирате тук. Извън земните крадат коли. Да, вярно. Сега едни